Срещу него в червения ъгъл на ринга е русинският плейбой. Боецът, който тренира от усилено бокс Милен Ланков последните години. Он е мъжът на бойната дивизия. Светослав Цанкаев! Йолдов! Рефер на боя Михаил Цонков. Не се слуша ли боксера на Алексия? На кой? На нашия Алексия. Ето на Петрешко, къде ви е по-професионално? Може, не знам. А, преди два месеца, нали, би изгин. Как ты махал?